Как се казваше? Недялко. Недялко, кажи нещо за камерите. Кога ти кажа за камерите? Зели. Къде се намираме в момента? В Гърция, в Кипър. Кипър? Ларнака? Да. Потегляме. Самолета. Его стюарда. След малко ще летим. Малко ще отидем през Сивишния по-скоро. Да. Мен. Его най-добрият приятел на човека. Тукашната ракия. Обажда. Ама е много скъпа, 5 лева половинка. Живания. Много правилно самолета. Я ви кажа, от нас няма никой. А? Много правилно самолета.